том трети, Заветът на любовта, в който започваме, много от болестите се лекуват със слънчева енергия. При това доказано е, че всяка болест има определено време, когато се лекува. Една от болестите, които не се лекуват никой по никакъв начин, това е глупостта и невежеството. Глупостта и невежеството се лекуват само със знание и с мъдрост, която ние трябва да учим от учебниците, които ни е оставил той. Как да учим? Като четем, като мислим, като анализираме и като прилагаме. Това е поредната стъпка, поредният ход в разпространяването на това учение. До сега над 20 няколко хиляди книги са заминали без сребърно, т.е. безплатно, както и тонове зеолит. Зеолита приключи. Всичко това се разпространява безсребърно с помощта на дарение, което няколко човека правиме и благодарение на които имаме вече някакъв запас от книги. Извинявайте, че тук влизам. Ето ви тук една част от книгите. Не може да се види. Нали, тук има книги. Ето ви. Само как се казвам, качвам по стълбите през две. Нали? Ето тук също книги. Виждате? Нали? Които книги пътуват не само в България, но и в чужбина и намират мястото си в сърцето, в душата и в библиотеките на този или онзи. Том втори, долу има том първи. И така, драги мили мои съселени, съученици, съполимери, мъченици тук в този свят, които сме на тест за това дали ще може да оцелееме след тази глупост и невежество, да ви разкажа една притча за Исус, който тръгнал да напуска едно село сутринта рано и един параноболен, който копал на нивата, му казал: Исус, и къде тръгваш? Исус казал: напускам това село. Защо го напускаш? Вика: слепи прогледнаха, глухи прочуха, мъртви дигнах на крака, обаче с глупост и глупаци не мога се оправям, направиха ме за смях и аз повече не мога да съществувам тук. Ако вие сте вежи, ако вие сте знаещи, радвайте се. Ако вие сте невежи и не знаещи, каквито сме всички тук. Всички тук. Без изключение. Включително и аз. То трябва да се учиме, защото това е нашия шанс да се учиме и да съхраниме огънчето в душата си и светлината в ума си. Ден благословен. До следващия клип.